Има ли шоколад? Аз не харесвам тези шоколад. Ама такъв обичаш ли беше? Да? Велислава днес няма да Иска. А? Иска. Иска. Ще се кажем малко. Иде. Велислава иска, ме писа сега един по Viber. И иска 6 часа да тренира с мен. Някой от друго? Не бе, някакви ново момче ме днес замота. И аз леко го свирих, но той не ще да го свири. И Валя ми го набута за 6 часа. Само писах, може да участва, може да участва. Не знам какво му кажа. Ами да тренираме заедно. Ама в крипта са. Да. И се чува сега, ако оставим колко и се приберем насам. Ако монетно ти я фанеш Велислава чест, или не ти се занимава? Ти да го отвираш. А? Отвери го, по-качествено е. А? По-качествено е да го отвириш. Тази вечер не се бях. Аз вече малко така. Иначе не се тренирам, но за мен да тренирам. Защото тук няколко дни нещо не мога да се стигне. Все някакво средство. Какво казваш? Казвам, от няколко дни не мога да се стигна лимита. Все някакво средство за тренировка. Всъщност аз не съм тренирала за себе си, не. Но ще да аз. Кой си пуснеш това Сани? И си го правиш Велислава колкото следва толкова. Най-лесно. Ако решиш да занимаваш с нея. Ако не ме занимава с нея, аз ще го свира това, ще му кажа, че работа. Добре. А Велислава? Аз днес реших, че ще направя кръг. И аз ще тренирам с тях. Ще ги водя. И 1000 пъти за това обяснявам. Вие ме следвате. Гледате пред вас какво упражнение правите. Защото аз не мога на всички станции в толкова кратко време да обясня упражнението. Маля, трябва много. Това какво беше? И аз ти години да ти това е ли си кое? Това какво беше? Аз тук се правя. Ей, аз ще трябва да минем през Мизум. Няма ли? Трябваше да видя, нали, защото там, нали, взех ти го това. Маратонка. Или от Мизум, или от Пасис. Ама нали за така всеки ден ли трябва ли за тренировка? Те не това е важно. И да вземем на Галя сега някакви обвинения, че ми писма. Кой е номер 8? Май
Аз съм за 37. Си мъж, бе. Ама Ето 37 ние носи. питай, ако такова дали да вземем изобщо или да не вземем. Искам. Ама дали ще кажи. Ти че имам пари в момента, ако иска да вземеш, ще прати на Viber. Мале, тя днес се закъсня с половин час. И се точиха до такова. Викам, Галина, имам час, какво правиш? Тоест, мотах за половин час, ама добре. Ох, кали, ох. М? Да си. Може да оставим бъбъл. Разбира се. Добре. Сега, искаш маратонки все още, нали така? Вземи ги направо пред теб всички. Така. Сега, защото искаме към аз. Ти кой номер 38? Вид моя номер нощ, 38. Ма не мисля, че сега това е важно. 38 на обувка. Значи 38 на обувка. Добре. Айде ще видим какво има там и след днес ще ти прати на Viber няколко. Да бе, направо да ще я пратиш. Или аз ще ти пратя, ама искам да ги видиш веднага, защото там да И чакам. ще ни кажеш каква цена е стъпката. И цена. Айде. За половин час. Добре, моето момиче много хубаво. Да, нали, ще гледа добре, да, казвам, че защото много на мода. Що? Можеш ли ми говориш що? Не знам. А? Не знам. Безусловно. А? Безусловно. И кой има най-така хубаво разпоредба? 50%. Добре, ще научим за спорт такова. И да си поне. Аз всъщност на камеля направо, що не пише да ми прати? Ама исках да ги боя да видим. Разгледай аксесуари и питай. Ама, Те там не е нужно да ги платиш. нали знаеш, че не съм много да. Аз само така на компютъра да. Въпреки че после мога да ги се върна. Не, А? ядохте. Не. Да. Какво става, коки-боки? Не знам. Кой знае? Не знам. А? Не знам кой знае. Яджи имаш си, бе? Да. Кое? Ходилара. Това нова старото ли беше? Те не беше ли малко пълничка? А? Не, вече ослабна. Отслабна ли вече? Добре. На Преслава, Преслав на Велислава, нали вече в ново училище. Да. И като 32 момичета и 6 момчета. И някаква му казала от класа: ти имаш си гадже? И той казал: не, нямам си. Много добре. Много добре. Коки, ще оставя едни парички в твоята раница на мама. Добре. Да знаеш после да ги дадеш. Чули? Добре.
Тази седмица урок съм от 320. Браво! Тати, нали гледаш моят канал? Вече имам 5 абоната. 5. На YouTube ли? Мгм. Май защото вече правя повече клипчета. Ама на игрите. Ма как качваш си играта на Да, Facebook? виж, нали, ето тука, ма без камера. Ей тука даже в момента го правя. В момента го правиш онлайн. В YouTube. Ето. Браво, Гоки. Аз ги знам. Ти ги знаеш, а? Мгм. То е лесно. Не ли ти чега, бе? Не много. Шуши. Не много. То сякаш е лято. А? То сякаш е лято, казвам. Дай един бомбон, даваш. Питай Деси. Питай Деси, не съм мой. А, ще питаш Деси. Мъж ли си или какво? Не. Сега не сте, Какво това? Какво е? Мали. Ух! Ух! Тати! Какво става, бе, сладкиш? Не знам. Почивам. Добре, супер. Много благодаря.